Здравейте! Днес ще ви покажа моите лакове. Много да ви е интересно. Ето го и първият ми лак. Той е блестящ, розово блестящ. Ето така изглежда отвътре. И ето така изглежда първият ми лак. Така, следващият ми лак е неоново розово. Аз харесвам много многите цветове. И ето го лакът ми неоново розово. Той изглежда отвътре ето така. Следващият цвят е пак блестящ. Като същия. Ето следващият ми лак е такъв блестящ сив. Изглежда отвътре. Ето така. Опс. Видите? А следващият ми лак е ето този лилав. Тъмно лилав. Ето сега, ето така изглежда отвътре. Следващият ми лак е пак неоново розово. Само че малко по-тъмно. Така. Той изглежда ето така отвътре. Здравейте пак! И така, следващият ми лак е неоново зелено. Харесвам неоновите цветове, както споменах. Това е по-точно не лак за рисуване. Ето така изглежда. Така, следващото ми за рисуване е пак неоново розово. Вече видяхте как изглеждат. А следващият ми е тъмно синьо за рисуване. Следващият ми лак е неоново синьо. Той изглежда ето така. Следващият ми лак е червено. Ето така изглежда. Само да подводя. Следващият ми лак е нещо като бежево блестящо. Ето така е отвътре. И така, това са ми за сега всичките лакове. Дано видеото ви е харесало. Ако ви е харесало, натиснете един лайк. И така, чао сега.